Ти си човек със стандарти, който живее под тях. И това триене те изтощава. Затова си уморен. Не от работа, от самопредателство. Ти знаеш разликата между почивка и бягство. Просто си дал на бягството по-хубаво име. Ти не се нуждаеш от още вдъхновение. Нуждаеш се от подчинение на собствените си решения. Фокусът не е настроение. Фокусът е правило. Работиш, после наблюдаваш как се чувстваш. Не обратното. Емоциите не са началници. Те са време. Минават. Навиците остават.